война и благодействие. Да изпълним своя дълг. Никола Костов е един от най-малките участници в Първата световна война. На 7 април 1905 г. в старозагорското село Змейово се ражда едно необикновено дете. Момче като всички други, но и много различно от тях. Името му е Никола Александров Костов. След 10 години в България е обявена мобилизация и страната влиза в Първата световна война. В двора на околийските казарми на Стара Загора е пълно с закачени със здравец мъже и призовки в ръце. Има еуфория, има надежди, но и сълзи. Между обозите с каруци върви заедно с баща си едно русо момче, с остър, буден поглед и спокойно лице. Другите питат баща му, защо го е довел тук, а той казва, че той и без това ще избяга от вкъщи и пак ще дойде в казармите. Така за фронта, наравно с мъжете от 56-ти полк, потегля Никола Костов. Един малък санитар, облечен с истинска войнишка униформа. Дават му най-малките бутуши и шинел. На ръката му слагат лента с знака на Червения кръст, а на рамото му голяма санитарна чанта с нужното за оказване на първа медицинска помощ. Така момчето става най-малкият участник в Световната война. До 10-та си година Никола е завършил 3-ти клас в Змейовското основно училище. На фронта участва в боевете край Косово поле и Балановец. Но не е само санитар, а разнася и патрони по окопите. Свикнало със свистенето на куршумите, момчето води и по 2 коня, натоварени с муниции и боеприпаси. Има и истинска пушка на гърба си. За безстрашието си е наградено с орден за храброст, но не дочаква края на войната, защото през април 1918 година от главното командване идва заповед да се уволни незабавно от войската и да се завърне в училище. Пак със сълзи на очите и много рев, малкият войник тръгва обратно към Змейово. Там му дават стипендия от Негово Величество царя. Отива в Казанлък и се записва да учи в музикалното училище. А един ден, като дошъл учителят по музика и почнал да чете децата по списък на класа, като казал неговото име, Никола станал мирно и войнишки казал «Аз». Учителят се вгледал в лицето му и попитал откъде го познава. А момчето отговорил «От гара Кенали, от Македонския фронт, господин учителю». Преподавателят като чул това, станал от катедрата, разплакал се и го прегърнал. Разплакал се и малкият доброволец, защото учителят му по музика е бил капитан от неговия полк, капелмайстор на военната музика. След завършване на образованието си, Никола Костов работи също като учител, а като се пенсионира, се връща в родното си село. Там умира през 1990 година.